Една индустрия имаме уникалния шанс да бъдем клиенти на почти всеки един член от нашето BNI дружество. Не случайно се наричаме индустрия и това предполага една свързаност на бизнесите, които всеки един от нас по-отделно развива всъщност. За един индустриалец могат да бъдат събрани в едно. И ще ви кажа къде е ролята на страната. Всичко това, но ще започна от там, че примерно, както каза Тони, наскоро са станали наследник на някакво ниви. Близо. Случва се. В живота е така. Какво беше неизбежно? Само данъците и смъртта. Станали наследник на няколко ниви тук край София. Част от тях, помощта на Антон, са успели да продадете. На част от тях искате да инвестирате и да изградите нещо. Веднага може да се обърнете към Гена, да ви помогне с инвестиционния проект, с изграждането, с намирането на правилния строител. След нея ще влезе Явор, защото едно предприятие без сертификация или без осигуряване на нормални условия за труд предполага, че никога няма да мотивира персонал, който да работи в него. Ганчо е тук, който да се грижи допълнително за тези хора. Слави ще ви направи рекламна стратегия, от която изведнъж с летящ старт ще започнете да генерирате сериозно количество нови клиенти, бизнес партньори. Това е свързано и с обороти. Таня е тук, за да ощетоводява всичко това, което генерирате. Няма да пропусна Алекс и Драго. Единият ще ви осигури интериорния дизайн, а другият ще трябва да телепортира това, с което трябва да бъде изградено съответно предприятието отвътре. Не на последно място Петрини, Емо, които би трябвало да доставят машините, помпите, Юлиана, пък и в един момент ще стигнем и до Евгений с смарт решенията. И в момента, в който сте готови с всичко това, генерирате вече сериозен бизнес, изведнъж юнски ден, който видяхме тази година, ви залива един потоп с една кална река, която всъщност е била много точно недалеч от предприятието ви, но може да се превърне в 6 метра разгата кална маса, която да блокира, хайде да не използвам думата унищожи, сигурно няма да успее да унищожи всичко, но не малко предприятието. Какво сме пропуснали, поне според мен в целия този пъзъл? Да се обърнете към застрахователния брокер в BNI индустрия, за да бъде застраховано вашето имущество. И бързам да кажа, застраховката няма да реши всички от тези казуси, с които сте се сблъскали, обръщайки се към всички колеги тук, но ще ви компенсира до голяма степен, за да можете отново да се обърнете към професионалисти от BNI индустрия и да възстановите много бързо производството си. В общи линии, бях споменал юни, когато видяхме най-малко потопи в някои части на България, че има два подхода в това как да решим този казус. Единият е преди това да се случи, наистина да са се обърнали или към застрахователна компания. Не го отричаме, че може да се обърнете директно към застрахователите, защото ние продаваме техните продукти. Моя съвет винаги е, може би защото съм свързан с този бизнес, гледам и субективно на него, по-добре би било да намерите консултант в лицето на застрахователния брокер, защото той познава застрахователния бизнес, поне на някои застрахователни компании, с които работи, той ще ви каже, че има такива, с които не работи. Сега, разбира се, да се доверите на вашия консултант брокер, който ще ви препоръча съответната застрахователна компания, също иска едно известно изграждане на доверието, може да започнат ползването му за дребни неща, за застраховка като медицински застраховка от чужбина или нещо подобно, минавайки през каса и така нататък, но смятам, че брокерът е този, който по-надежно ще ви даде възможност на избор. Крайни избори при застраховането стана менеджер, както и крайни избори изобщо дали да се застрахова. Но когато сте информирани, ви е поднесена пълната информация с някакво възможности, тогава и бизнесът, изборът е улеснен, за да сте сигурни, че ще застраховате имуществото си. Това е един подход. Другия, разбира се, когато нещата се случат, да се обърнете към BTV Нова, канал 1 и така нататък, те ще дойдат, ще снимат, ще направим техния бизнес процъфтява. Знаете, черните новини са най-котиращото се нещо на днешно време, особено в прайм тайма на емисиите на тези компании, но до толкова ще ги разходим до там, ще им напълним ефира, ще се поснимат и ще си тръгнат. Искам да ви кажа, че това също компании с огромни финансови ресурси. Гледах наскоро една статистика за най-големите дарители в България. Почти не виждам медии, те са много по-надолу в категорията. Тоест,
предлагам ви и ви препоръчвам да изберете първия вариант, който ви предложих. Най-разпознаваеми на пазара, разбира се, са застраховки, които ползваме ежедневно в ежедневието си. Това са обикновено свързани с нас самите, с имота, в който живеем, с апартамента или с, знаете, това свещено